вълшебно. Детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна. Бях на отпръчка при теб да се върна. Пак ви умруча, дъжди в петак да скрия. Пак се стучи да бигна олелия. Пак спи пер да поръся филия от хлябаче. Етажно. Детство мое за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Все се мъча света да обърна. Ях на отпръчка при тебе да се върна. Всеки ден по една дяволия да е от мен. Уважаеми гости, скъпи родители, мили деца! Най-напред искам да ви поздравя с добре дошли на нашия благотворителен концерт "Нека бъдем добри". Благодаря ви, че приехте нашата покана да помогнете нашата детска градина да стане още по-хубава и по-привлекателна за децата. В тези трудни години ние успяхме да оцелеем с малкото средства, които имаме, и с огромния ентусиазъм, с който работи колектива на Щастливо детство село Корница. Ние знаем, щом усмихват се децата, значи са щастливи. А ние, техните учители, трябва да ги научим на приятелство, взаимопомощ и доброта. Добротата е онази човешка добродетел, която е запазила народа през вековете. Единен и сплотен. Добротата дава сила да посрещаме неволите
и увереност да кажем: този свят е и мой. Мили деца, вашите песни, танци и усмихнати очички ще погалят нашите сърца. Ние вярваме, че ще направите живота на земята по-хубав и щастлив. И вашите мечти ще станат реалност. Пожелавам ви да растете здрави, жизнерадостни и добри под чистото и мирно небе на нашата родина България. Защо усмихват се децата? В погледите им чета, с усмивката на добротата разхубавяват те света. Даряват топлина и радост, даряват бодрост, веселба. Защо усмихват се децата? Ще ви изпеят те сега. Нашият благотворителен концерт под наслов "Нека бъдем добри" ще започне с най-малките участници, група Маргаритки. Те ще ви завладеят със своето очарование и красота. Мечтаят бързо да пораснат и затова ще изпеят песните "Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте" и песента "Патенцето е сърдито". Вместо кукли и игралки, ето ви дечица малки, с моя поздрав и честитка, тази скромна Маргаритка. Тя е китка Маргаритка, малки песни, малки думи и на вас, деца, се дава да ви служи за забава. И понеже сега ми е паднал микрофона, искам само да ви призова да пляскате много силно, защото малките много обичат да им се пляска.